Съдовите заболявания са едни от най-честите заболявания, с най-висока смъртност и с най-тежка инвалидизация. Същевременно това са болести, които се развиват безсимптомно. Тяхната диагностика е лесна и безвредна, на базата на ултразвук, много достъпна и с много висока информационна стойност. Доказано е, че около 45 до 70% от мъжете до 25 годишна възраст са вече с някакви атеросклеротични промени по съдовете. 80% от пациентите на центъра са с съдови заболявания с различна тяжест. Така че тази диагностика, изследването на мозъчните съдове, изследването на съдовете на крайниците е много важна и значима за ранната диагностика на съдовите заболявания. Изследването на пациентите става при постъпването и при изписването, при завършването на лечебния курс. Изменения постигат около 80-90% от нашите пациенти в благоприятна посока. За някои от тези пациенти този тип лечение е единствената възможност да могат да поддържат добро качество на живот и добро здравословно състояние. Други пациенти са с такива тежки изменения, че медикаментозното лечение при тях е с недостатъчен ефект и тази система на лечение се явява единствената алтернатива на постепенната инвалидизация.